Средният успех на учениците по български език и литература на матурите тази година е 3,95 при 4,17 за страната. Въпреки все по-лошите резултати на зрелостниците, областта се скачва от 27-о място през 2014 година на 22-о място през настоящата година. Спад има и в резултатите на националното външно оценяване по същия предмет през последните години. Докато преди две години средният успех е бил 3,85, то през тази година резултатът е 3,81. Като цяло се наблюдава тенденция на намаляване на средния резултат за страната, такава каквато бихме могли да кажем, че в нашата област се наблюдава в малко по-малък мащаб, дотолкова доколкото разликата е 0,04. Още по-лоша е статистиката по математика, където областта е в дъното на класацията по резултати на учениците. През тази учебна година област Шумен е на последно място с резултат 20,78 точки. Най-високият среден резултат по математика за страната е за София град и е 32 точки. Изложените данни предизвикаха остра реакция от представителите на бизнеса. Според тях педагозите не вършат добре работата си, младежите излизат от училищата неподготвени, в резултат на което в Шумен липсват качествени специалисти в редица професии.